Отборът на Монтана спечели без проблеми с 3-0 домакинската си среща с Черно море Варна от междинния 15-ти кръг на волейболната Суперлига при мъжете. Гостите от морската ни столица се опитаха да окажат съпротива през първите два гейма, които завършиха при резултат 25-21. В трети обаче и силите и ентусиазмът им свършиха и те регистрираха бърза загуба на 14 точки. Старши треньор Даниел Пеев даде почивка на Иван Латунов, а юношата на клуба Луен Тончев влезе в игра към края на срещата и отбеляза победната 25-та точка. Ами доста си говорихме с момчетата и за играта ни в защита, за блока, за старанието в тези елементи и днес имаше резултат, имаше желание, имаше спасени топки, доста по-добре от предишните матча. И това дава резултат, неминуемо дава резултат. Имаш повече опции, след това повече опити на контраигра, от което по принцип страдахме в предишните двубои. Надявам се тая тенденция да задържим и да продължим. Не мога да бъда недоволен по отношение на двата гейма, които изиграхме. Вече след това се получи един срив. В третия гейм пропуснахме много важни ситуации в първия и във втория, най-вече във втория гейм, при 21 на 19 в наша полза, където там се изкова матча. Но на базата на това, което са ни възможности и възрастта, с която е отбора, не мога да бъда недоволен, не мога да се сърдя за тези, бих казал, детински грешки, защото просто те са продукт на годините, които се намират. Златко Кьосев бе най-резултатен за Монтана с 14 точки, а Спарухов добави 13 точки. За Черноморе Стефан Иванов се отличи с 12 точки.